Александър Мирев, категория Advanced, Варна Throwdown. Заради си калориите не е такова. Сещаш ли се как? Select Workout. Нова. Калории. 50. Тикче. Категорията ми е скел само ако беше. Advanced си, моето момче. Добре, готов ли си? Да. Пускам ти таймера, ще имаш 10 секунди. Искам да дадеш всичко от себе си и от химията, който си взел. 5, 4, 3, 2, 1. Давай! Добре, се влезнеш. Че само тя да преди секунда. Само моля те да внимаваш. Едно, обърни се към мен. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Дишай. Нека си хващам ритъм. 16. Не бе. Супер си. 19. Дишай. 21.
26. 27. 115 и 140. 28. 29. 30. Пусти, Саши. 30. Давай, давай, давай. 32. Издишай долу, издишай горе. 33. 34. 35. 36. 37. Айде, давай, тайните останаха, нищо не остана, да. Раз. 38. Айде, 39. последно. Браво. 40. Браво, бе, Санди. Сега с два тия лесно ти там почиваш. Санди. Айде, прави си гриповете и... Изправи се горе да почиваш. Имаш 11 минути и 15 секунди. 6, 5, 4, И шефа пуска музиката. 2, 1, хващай, айде! Дай газ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Дай ги 15 първо. 8, 9, 10, Красота. Давай, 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 добре си, добре 4, си. Вижте да 3, да. 2, 1, хващай се. Айде, сега ще е Сашко. горе. Айде. 11. 12, 13, 14, 15, Добре, супер. Разтърсваш. 5, 4, 3, 2, Давай, 1 и се хващаш. Айде. 17, Давай, давай. айде. Браво. Айде, не остана, давай. Айде. Айде, Сашко. Айде, Саши. 20, 21, Добре, така може. 22, Давай, давай, давай. Айде. Айде, де. 23, 24, Айде. 6 останаха, айде, не ги усещаш. Айде, давай, носи. Айде. 25, Айде, давай. 26, Айде, давай, давай, давай. После почва трудното. Айде, 4 са. 27, 9 минути. 28, Давай, давай, две са, айде. Като рекла памички си, давай. 29, Последно. Айде. О, приятелко. Е, това е. Ела. Малко не те виждам там, ама... Сега ще се върнеш. Айде, давай, давай, айде, Сашко, айде. Пари, пари, давай. Не ти тежи, давай. 3, 4, Мини напред малко. Добре. 5, 6,
малко диваш на коленките и почвам овърхед след това. Не остана, айде, давай, почвай. Айде, закачи Айде. 2-3 наведнъж. Щом толкова почиваш. Айде, Васко, давай. Едно. Давай, давай. Две. Айде, Диана, Айде, Васко, кога се гласиш, давай. Три. Ти толкова спорим, бе, преди малко... Айде, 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 айде! Виж се, че чипаш само за 100%. Давай. Давай. Четири. Да, повече да давай. Давай, давай, давай. Да, повече. Може, ама няма въздух. Може, ама... Супер си! Айде пак! Хващай! Не, по-скоро ме бъркате. Айде, давай! Напред три! Шест. Айде веднага! Седем. Айде още две и ще починеш малко. Давай! Айде, Саши! Осем. Айде още едно и ще починеш. Още едно вземи. Айде още едно. Добре, още едно почиваш и тръгваш направо до овърхед след това. Айде, прави го. Взимай я. Започиваш някакви секунди, дигни си на коленките. Дай направо на сквот, значи брой се. Айде, Диана. Дай още един. Дай го тук. Барбарона. Айде вече. Повече бе. 10 са, не ги усещаш. Айде. 3, 2, 1 и започваш. Дай на сквот. Кой се маркирал да... Айде. Едно. Няма да пускаш. Айде, айде! Три. Четири. Давай. Не ти тежи, давай. Давай. Още пет. Шест. Айде, всички отидете, който конкурент. Седем. Давай, не, тук. Добре, добре, давай. Будния напред само. Колко време? Имаш 4 минути и половина. Айде. Колко още? Айде, Три. давай! Айде. Още 3, айде, Три, айде, давай! Се прав, бе, изправи се прав. Айде, 3 са, давай! Айде. Давай. Давай. Осем. Айде, Сашко. Девет. Айде последно. 10. Отивай на гребета. Айде. Там ще почиваш. Три минути и 50 ти остават, айде! Давай, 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 ще ги изребеш. Супер си, Сашко. Задържай отзад една секунда. Рязко задръж една секунда. Да. Дишай. Това е най-гадното, сега ще мине, давай. Стигнал си до тук и аз отказваш, давай. Дай! Давай. Супер си. Напред почиваш. Дишай. Дишай. Дишай! Греби, бе! Греби! Дърпай гребета! Айде, бе, Сашко, бе! Бащи гребета! Бащи веднага, бе! Сашко, бе! Абе, давай! Давай! Дърпай! Така не мога. Аз бе се поминем тука. От мене ги дал да не мога.
Почиваш. Ето, то свършват вече. Давай, давай. Минута и 40. Давай да ти ги изгребеш. Как няма да изгребеш? Ма не бе, той бърпитата. Той ще прави бърпи, да. Прави много ясно тази пуска. Прави, давай. Супер. Правда, да. Дръж го, дръж го. Дигни на 900, бе. Айде, 10 калории са, давай. Една минута. Давай, 10 калории са, давай, айде. Айде, искам поне 10